Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Бахтало рождене, християнчо, бахтало рождене. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Бахтало рождене, християнчо. Броиме до 12 месеца. Готови ли сте? 1, 2, 3, 4, не ви чувам. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Айде, Яшам, честит рожден ден. Happy birthday to you. Happy birthday в февро. А може и в долари. Happy birthday, само за Кристиянчо, само за Кристиянчо. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday, Айде, маестро! Само за малкия принц за Кристиянчо и за неговите родители, за цялата фамилия.